Наистина, момичето ми се стори супер интересна за теб. Момичето с чорапите. Сашо съм аз, извинявай. Диляна, приятно ми е. Ти си за момченцата в училище, аз съм за баткостите като ми. Ти си някаква задръстана женичка с престилка пред печката, извинявай много. Виждате ли, че не момиче ни манипулира всички? Всички ни манипулира! Мога да ти разгубя, един карбуратор за по-малко от 2 минути. Това човек няма втори разряд, ако гледаш. Аз ще работя с Митко. Водят към теб. Филе, препече, Филика. Няма време. Само яйца ли? Да. Но как няма време? Ей, те няма. Завиждам ти, знаеш. Добре, вземи ги си тук тогава. Там ми се работи сервиче, трето, пето. Боби, сервиза е нов, първото, което е. Няма клиент, трябва да се развива той нещо. Ще го разработи с тебе, спокойно е, ти си... Що ми дадеш адреса на този твой сервиз? Що? Ми, че имам един приятел в училище, иска да си тунингува бегачката. Тъй ли? Що не е много малко, бе? Малък, малък, ама обещавам пари, има и това. Добре, ще пратя после локацията. Добре. Супер. Ето е първият клиент. Айде вече. Заминавам. Чао. Чао. Пенсионери, ученици, никакъв проблем няма. Важно се реза, се разви. Слагаме се, слагаме се. Я тъпо ти ми трябва, ще разкажи как мина срещата между ясен и баща ни. Ще ми е много любопитно да ви стана. Много яко мина срещата. Между другото, наговорихме с татко да го изпържиме малко ясен. И той беше един такъв, ама кърши пръсти беше такъв. Ти нали знаеш, че баща ми който ще мога да е страшен дежавац? Да, така е. Между другото, обаче пък иначе издържа, браво. Право. Само че искам да помогна нещо на сериозно смисъл. Искам да му накараш да ти изкара ръката от мен. Не само от него, ами от всички. А, да бе. Се бъркай. Можеш да му кажеш, че голямо си не искам. Хора, моля ви, се стига вече. Ясно, че ми се някаква опачка. Не, няма. Там се стига, бе. Но аз не сема етапа. Много странно за Калина. Попадна ни си на свясно момче. Добре, аз какво да направя сега? Кажи ми, Жоре, какво да направя? Абе, не ме интересува, човек. Що му сподяваш ивент менеджера без да ми казваш? Сега ти ще проведиш тези събития, разбираш? Виж, окей, няма да остава работата така, да знаеш, ще го направя, но има друг принцип. Значи, когато пускам някой в отпуска, чакай се ти кажа друго, което си мисля. Значи аз мисля, че ти знаеш. Така или иначе, защо аз я пускам, а ти всъщност не знаеш тя дали ще ходи отпуска или какво ще прави. И знаеш какво е логичното, че когато пускам някой, този човек би трябвало да си е свършил работата и да каже, да, аз нямам работа, ще изляза отпуск. Нали, това са две неща, които си мисля. Да, бе, ясно, но на мен това, чисто ти кажеш, да не интересува. Така че сега, отиваш в клуба, влизаш в офиса, взимаш... Добре, моля те, ще прекъсна, моля те. Окей, имам важен разговор, имам. Окей, ай. Чакай, тя, ще това е изчупен. Ало? Ало, здрасти, трябва да се обажда, удобно ли? Да, здрасти, слушам те. Здрасти, аз съм намислила нещо за днеска, ако разбираш, имаш време. Така, имам, да. О, радвам се за което. Искаш ли да пинем по кафенци и после да се заведем едно интересно място? Сашката обаче да прекъсне така на Жоро, значи нещо опасно е играта. Глей, какво пратни чорап? Добре. Добре, какво ще кажеш за след час, удобно? Чакай да видя. Супер. Окей, кажи добре, къде. Ако да. Искаш, на руската църква има много приятна градинка там. Да супер. Чудесно, с 1 час съм там. Добре. Айде, добре. Да си чакаме се тогава. Айде, до скоро. Айде, чао, чао. Марио, ти какво правиш тук? Да ти кажа, че там е щупено на маса. Слушаш, има нещо. Какво правиш? Бутончето го няма. Слушай сега. Ще дойде Цецо. Който ще ме търси и за да му свърши една задача. Искам да му кажа, че всичко е наред, да не се притеснява. Само това му кажи, че
Кажи, Сашо каза, че всичко е наред. Не се напряга. Така. Ако нещо иска, ако нещо му трябва, нещо пари му го трябва, някакви чорап? Каза, че някакви... Ти днес ще правиш фабрика трябва... за чорапи, бе, Саш? Мене, Джулия, ще ни караш да плетем чорапи, мая ми се струва. Ти си на голям интригант. Аз не че като малък... Не, в смисъл, ти наистина си голям интригант. Те барменици са интриганти. Те стоят на паровете си и си гледат всичко. И слушат, сухтат. Не, просто е казвам, че дори да решиш да правиш такова нещо, аз пак ще работя за те. Добре, виж, това не те интересува. Окей, но отивам, имам работа. Добре. А, между другото, Жоро, ей, трябваше Жоро, нещо да му кажеш. Не, Жоро, добре, хубаво, окей, аз ще опра. Всичко да е наред тук. Другото където е, този пистолет в момента е счупен. Трябва да поръчаш поне 3-4 нови, защото са различни цветове, се работят, различна големина маркучима. Тия неща трябва да ги знаеш. Не мога добре, да бе, ще направим списък и ще го таковаме. Ти какво дрифтиш, а? Дрифта, всичко правя. Моторчета, колички. А? Всичко. Добър ли си? Еми, ще те повоза някой път, ще кажеш. То опасно малко, мен ме страхам. С тези очите взимаш ли? Взимам я. Взимаш я, ама брат, ако разбере... Е, какво? Ще ти смени физиономията. Нека да не го е правил, така че... Обещал съм на Дани да го наглеждам, той е малкият, защото е доста лабилен и все пак нормално се преценява за стелчето. Аз имам сестра, много добре знам как се взят тези неща. Стелчето? Той се за мене, ето ги. Той е едно момиченце от квартирата ми го докарва. Здрасти. Здрасти. Митко, приятно. Наско съм аз. Ей, дойде. Наско. Какво правиш, пленце? Това ли е колата? Да, да. Тук искам да попитам, ще може да направим нещо софтуера малко, да дигнем и едно чип тунинг да направим. Не ги разбираш терминологиите, чакай да ви е колата. Само да погледна нещо и ще ти кажа да ли става. Наско си пада по мене и въобще не беше трудно да го убедя да си докара колата. Просто исках да направя впечатление на Митко. Ще стане ли? Що да не стане? Ще дигна въртящия момент на колата, ще дигне около 30-40 коня и ще намали разхода на гориво. Добре, ти си ги разбираш. А до вечера ще моля да го свършим това нещо. А, как бе? За 3 часа е готово. Така ли? Да, да. Супер. Знаеш, а? То ще ми струва. Е, там е шефа. С шефа ще говориш. Ева, аз ще обясня с нас. Браво, екети. Какво ткаеш? Става. И много ясно, но съм като тебе. Вена да изплатиш на гаджето. И малка пък злопаметна. Еми, извинявай, така си е. Тя, и тя веднага на всички. Стига, не. Сега... Неотвратително е. Извинявай, повече няма да се повторя. Не исках да става така, ама... Пък и плюс той спира да се заяжда с Стефи, че тя е готина. Ма какво да се заяждам? Тя се заяжда с мене. Може ти, приятелка, не дей така, моля те. А приятелка никога няма ми стане тая. И що пък да... Е, тая. Тя не ме харесва, много ясно го харесва. Харесвата, що да не те харесва? Просто по-голяма от нея и трябва да се щастеви ти. Дей така, Кити. Е, супер, затова ли си давах толкова зор? Да слушам Стефи колко е мила и добра. Витко, разбрах се ние за цената. Ти ще можеш да я направиш до вечера, викаш. Абе как нямаме за 3 часа, тото и софтуер е тук, закачаме с компютъра. Аз тогава ще те оставям да работиш, хода да оправям там тези маслата, нали, да вземем двете марки. Бягай. Хайде, чао, беше ми приятно. Чао. Ами ви няма смисъл да седите тук, киснитя ще се оправя с маслата. Ние тръгваме тогава и до вечер се чуем. Добре. Кажи са, как живееш с молите? Не питай, човек. Що да какво? Като се прибера вкъщи, имам чувство, че съм на събрание на входа на целия блок. Не знам, човек. Особено Марина и Симона. Той е някаква страшна какафония, гюрлотия. Аз ти казвам вече хода по улиците като пиян моряк. Имам чувство, че чувам гласове като хода. Не, и то техните гласове. Горкия Божо, отидем от духовното спокойствие. С Марина на сцена и Симона под един покрив, това ясно си го пожелавам. Те са ми деца, не ме разбирай погрешно, обаче аз не съм свикнал на такова нещо. Аз не знам ти как издържаш толкова е хора в квартирата, човек. Той при мен е по-различно спокойствие. Такъв обаче, нали знаеш, нямаш и... Е, бащите!
Това става? Пак се случи. Ние за Вълка говорим и той яй го. Цъфна, нашия. А, значи вече започна да се оплакваш от нас. Той аз ли? Да. Ще се оплакваме, човек. Не се оплаквам. Просто споделям тук с Бобката, че чудат се къде да се изнасям. На хотел ли, квартира ли да си тук сега? Що ми ти ли е добре след толкова много хора? Смяташ ли? Да, добре ми, ама малко главата ми. Нищо, цихо се болява. Цихо се. Добре, баща ми. Ще тренираш ли, бе? Не естествен смисъл, прекалено добър съм за да тренирам. Не, слушай, баща ми, понеже отидох сега до един магазин за климатит, защото мисля да ги сменям в това в бара. Не, и понеже офертата е супер добра, обаче забравих нещо да ти кажа сутринта. Не, и... то в тази геротия човек може ли нещо да каже? Прав си. Прав и сега направо ще го покажа. Какво това? Ми сега ще видиш. Какво това? Ми... Боксов турнир за ветерани. Да, баща ми. Е, ти не си ли малко млад за ветеран? Не, аз. Ти да отидеш. Виж се, аз в Македония, в Скопия имам боксов турнир за всички ветерани. Абе, тъсе, ти побърка ли се, бе? Що бе? Знам за турнира, ма. Това трябва подготовка, момче. Трябва спане. Спане. Е, добре, спане. Малко си лишен от него, но въпреки това сега ще наваксаме. Кажи, бе. Да, сега те почвам всеки тренировки и си пушка, бе. Абсолютно. Човек, аз не съм във форма, не. Какво се излагам... Ще вкарам във форма, бе, Боже, казах ти, бе. В интерес на истината, много ми липсват състезанията, ринга. Иска ми се да отида, ама от друга страна много се притеснявам. Не се чувствам във форма, не искам да се изложа. На тия години... Баща ми, гледай сега. Първо, колкото и да не е, ти не си човек, дето не тренира или не е всеки ден в залата. Нито си някакъв легнал на легло и да си с тумбък. Извинявай, бе. Значи ще те плеса, значи се не чувствам. Аз ще мръдна, бе. Аз не мога да повярвам, че си дошъл само това на тази глупост. Стига, бе. Аре, бе, баща ми, не. Имаш нужда от това, от кога не си почвал. Не ме турмозете. Не мога да се напляса. Добре, направи го за себе си, заради спомените. Така, да ти ли са ринга, бе, чу? А, слушай ти два. Аре, стига, много ми идва. Ще си помисля и ще ви кажа. Ти ми трябваш. Върви да скокнеш да вземеш едно кафенце. Ама какво кафенце? Аз знам да ходим на обяд. Гладна съм. Няма време. Чакай, не дей да ми поботиш. Не дей, че като работя с компютъра съм ти казвам и най-притеснено. Чакай. Повторест работя в момента. Ама чакай, ти на компютър ли работиш? Аз мисля само... Добре, сега защо му да си видиш тифи? На компютъра виж, знаеш колко ми е сложно и притеснено. Добре, дай ти обедна почивка, нямаш ли? Нямам обедна почивка. Принципно имам, сега нямам. Моля се да скокнеш и тук на 100 метра. Яло ли си? Какво, аз съм гладна? Гладничка си. Вземи едно кафенце. Вземи си там едно лукумче или байкалче, каквото искаш, ама не ги харчи всичките. Молеца, пиле. Ти няма ти, ти да не ги харчи всички. Няма ти хубаво за кафе, вали? Чакай малко, ще дам. Молеца, защото много голям стрес ми. И като работя с компютъра и те сега като водят друг диалог, се разсейвам. Честно ти казвам. Ама аз съм дошла да видя за 5 минути, исках да те изкарам да ходим да хапнем нещо, ти такова кафето от чедър. Ай, сега ще ти реша проблемите. Айде, пиле. Но това не ми е само проблема. И какво добре, какъв е проблема с тази кола, толкова искаш да я оправиш, значи? Ами виж, първи ден първа кола, молеца, трябва шефа да види, че съм майстор, пък знаеш с компютъра колко ми е сложно. От малък не съм ги пипал. Какво означава първи ден първа кола? Та е колата от тази Кети, нали? От Кети, да. Ама не, не, на тъна са ученика и. Нали трябва да са доволни хората? 2-3 часа трябва да съм готов. Или тя да е доволна. Ей, тая малката няма спре да прави глупости. Чуме сутринта, че искам да видя Митко на обяд и нарочно му дава зор да им прави колата набързо. Сега нито кафе ще пия, нито ще ям. А стига престани, моля ти се да се удръчи. Бъри бягай едно кафе, земи и се почерпи. Ай, чакам те. Няма, ако искаш 2-3 часа, стой тук. Да, бе, 15 часа ще седя то, да стои другото кале, цялото за мен. И ми седя, какво да направя? Ай, че забравих, какво правих на компютъра, молеца. Ай, учен, че няма кафе. Добре, мляко или бейк? 7 пъти повдигна тук и те дали имат. Как се оправиш тук, не знам. Леко де, никаляй де! Държиш ми под напрежение. Е, нали за това е Саша? Саша? Ей! Здрасти! Здравейте! Как ти?
Ами, добре как съм. Направихме в клуб. Сериозно? Сериозно? Къде? Обадете ми се, ще ви кажа. Ще дойдете някой вечер, да видите за какво става. Задължително ще минем тази седмица. Добре, вие? Добре. Много добре. Бяхме на почивка, след това работихме на морето лятото. Добре. С един нов клуб. Добре. Как беше там? Доста добре да ти кажа. Смисъл, условията бяха много добри. Не работихме по цяла нощ. Добре, добре. Много по-малко. Добре, на морето е друго. Окей, на морето е друго. Добре. Да. Не става Диляна? Дара. Диляна, приятно ми е. Диляна, приятно ми е. Ами, момичета, добре, беше много трябва да ви видя. И на нас ще се видим. Искам да дойдете. Тази седмица задължително. Окей. Чао, приятен. Много връбчета около теб прилита. Виж, има много връбчета, но бялата време няма. Може, но връбчетата са доста. Танцьорки, и с двете съм бил. И какво от това? Откато няма Камелия, не искам да се обвързвам с никой емоционално. Абе, да не би тази да е новата на Саша. Ми не мисла. Значи той такъв тип жени си харесва. И аз съм малко чудена, но чак да ни я представи. Погледни какъв шоу има. Погледни клонския черепогашник. Погледни просто те има... Изглежда като от парад на цветовете. Ще кома на друго място. Добра идея. И те пак. Okay. И те пак измислихме ли го, да. Фрапе ли? Може ли на шала? Може. Да. Фрапе ли много захар? За какво ти? Искам си. Ранжадата е обаче газирана. Пак не става. Що казваш? Да, благодаря ти. Добре, фрапе. Какво ще кажа, какво е фитнес инструктор за тази оранжада? Но, вярно ти на тъм. Може да го помасим малко. Мерси. Ще стана много. Ще ми обърна внимание. Довиждане, момичета. Чао, чао. Вярно е, че Диляна се облича малко по-екстравагантно. Но тия две тъби пи***и не могат да осъзнаят, че не е важно дрехата, а важно човека, който я носи. Леко въздух не ти е останал. Въздуха нещо ми стига. Да. Какво правиш, бе? Еко, измъкнах се от работа раничко, да мога да ходим някъде да се поразходим, да вечеряме. Сега? Или в обратния ред. Първо да вечеряме, после да се поразходим, както искаш. Еми да, сега какво му е? Виж какво готино времето. Ама тренирам сега. Е, голяма работа, ай сега, тренираш всеки ден. Можеш и утре си тренираш, ама не е всеки ден такова готино. Не мога, не мога му утре да тренирам. Плюс това много добре знаеш, че рядко мога да се измъквам по-рано от работа. Не мога утре да тренирам, защото... Що? Реших да участвам в един международен турнир за ветерани в Скопие. В какво да участваш? Боксов турнир. Божидара, как ще участваш в боксов турнир? Ти добре ли си? И що? А не, в никво Скопия няма да ходиш. Според мен децата са му надули главата вкъщи и той сега ще чуди къде отида да си почине. То искам да кажа, че вече не си на възраст, в която се състезаваш. И да не стане да ходи и събирам зъбите по ринга. Ма това е турнир по бокс, бе. Ние там няма да се убиваме. Ами това точно, защото е турнир по бокс, какво? Ще станеш крив някакъв. Не... Аз не... Бе, как ще ходиш да се състезаваш, бе, Божидаре? Благодаря ти. Много сериозно ме подкрепяш. Добре, че поне Асен вярва в мене. А, Асен? Асен значи стои за това. Сигурна бях, че нещо такова има. Не знам какво сте ги мъдрили, Асен, но искам да знаеш, че аз не съм съгласна. Разбрали? Абе, Асен няма нищо общо с това, бе. Аз решението си е мое. Остави ме да потренирам, завърша тренировката, ще се преоблека, ще отидем да вечеряме. Но не, бе, няма какво да вечерям. Изобщо не съм съгласна да ходиш на този турнир. Прави какво ти искаш. Ми ще отида на турнира. И ако ме обичаш, няма да отидеш на турнир. Разбрали ме? Обичам те, но ще отида. Не знаех, че в очите изглеждам негоден. Може и да е така, но много боли да ти го кажат. Той беше заспал толкова дълбоко, че никой не разбра изобщо, че е супер. Супер. Здрасти, Ленка. Здрасти, здрасти, Ленка. Благодаря, добре. Ти как си? Супер. Тук ли е? Да, тук е. Е, много готино. Влизайте. Айде, това е мястото. Събувай се и да влизаме. Добре. На кое е място? Малко изненадан изглеждаш. Това е изненада. Имаш дете, нали? Не, нямам дете. Нямам. Добре. А ти?
Имаш ли деца? Не, не, нямам. Добре, просто исках и аз да те попитам. Добре, до тук добре. До тук добре. Няма да ме караш да скачам на бенджи, или там на тези. Не, не. Ще се чувствам много. Тези лудости ще ти ги опростя сега. Не съм толкова лудичка, но имам една задача за теб. Айде. Така, задачката е следната. Можеш ли да седнеш ето тук? Така. И да не ставаш каквото и да става. Добре. Окей. Аз сега ще се върна. Искам като се върна да те намеря тук. Разбрахте. Добре. Релаксирай си, стой си спокойно. Идвам след 5 минутки. Добре. Стига. Много готина шапка имаш. Мерси. И косата ти е много хубава. Мерси. А ти как се казваш? Кики Лафетиш, а ти? Няма да ти кажа. Познай. Хилда. Брум. Че кой чорап се казва Брум? Аз. Ако кажа на моите хора в клуба, че седа в детски център, гледам куклен театър, ще ме скъсат мои тапи. Тренира малко е, за тонус, иначе някакво. Може ли сте там горе? Между другото, да ти кажа, с Боби, като имахме сервиз, той е, който държи квартирата, бяхме се направили от една ласка моста, лежанка. Джагър да чугър, някак. Добре, ще ти сложим. Взел съм ти пица, ти колата. Е, колата съм е предавал, парите съм оставил в касата, всичко браво. Как си е реда, момчето доволно, пица хубаво си взема. Що не се сети да вземеш нещо за пиенето? Е, сега ще хода да взема бири, има в хладилника. Добре, ще дръж. Добре. И виж и ни кюфтенца, една прозрачна турбичка с ориз, че имаш. Ще го вземеш ли? Ааа, газара кюфтенца. Аре, шефе, не се прави. Чувам, че Лазар наркоман бил, обаче аз мисля, че е читавам, че е страдала душа. Добра душа. Имаш не мога да разбера. Как ще имам пица, младо момче по фабрикати реч? Я вземи едно кюфте отгоре. Стига. Той са от наши свини. Майка ми не сме ни колени. Добре. Еми какво ще идеш пица само? Голям мъж. Фула. Искаш ли ориз да ти отворя малко? Не, не, а? Не. Зми яш, отвори си го яш. Не дей да идеш такива пица. Днеска добре, много добре, доволно. Виж, наистина искам ти благодаря, че се нави да работиш тук. Знам, че нали... Само заради Стефания и заради Стела дойде тук, ама наистина го оценявам. Шефе, не съм. Аз малък съм с машинариите. Мен това ми е любовта, мен това ми е работа. Аз да ти кажа сега, то ти си забелязал, да не знам толкова много, каквото мога съм чел и от дрифтовете знам. Ма, ще се научим. Се научиш, ще седиш покрай мене, ще гледаш сега четене. Тук специално този занаят трябва да се краде с очи, да се навърташ около мене. Другото, което можеш ще обяснявам. Как са кифтаците? А екстра съм. А екстра е. Каква подправка има вътре виж? Не мога да повярвам, че нещо, за което толкова много съм мечтал, най-накрая е реалност. Много съм щастлив. Хубаво. Още едно кифтенце ще гризнеш ли? Не, не. Тая пица, кой ще изяде? Не знам, а ще внимаваш. Няма да идеш много. Ще взема някакъв път като Коля прасе да видиш за какво става въпрос. Колеш ли? Сега не, ама преди Коля. Кокошки, зайци. Ти всичко можеш, Майя. Израсвам съм в тика и сега как искаш да съм. Голям образ е ми така и усещам, че ще се сработиме. Добър ден. Едно кафе. Наистина, че те радвам с моята компания вкъщи. Ми, не съм ти долипсвал, че идваш тук. Да, много си ми залипсвал, затова дойдох. Добре, какво е кафето? Къси дълго, нормално.
горчиво и ако може не от скъпото, че... Една водичка за 6,50 още я помня. Между другото, знаеш какво ще направя? Точно като за тебе. Mm-hmm. Отровно за моя сметка. Както я гледам, 45 секунди плюс минус ще почне вика. Нещо наргиленце към кафето да желаете. Дошла съм аз да те питам. Ти с кой акъл пращаш баща ти да се млати в друга държава за няколко дни? С кой акъл те питам? Ако му се случи нещо на тая възраст, травмите могат да бъдат фатални. Много добре го знаеш. Чакай бе, Маринка. Първо, баща ни е малко дете, че го мислиме какво ще става с него. Второ, не му е за първи път на ринга да се качи. И да не забравяме, че е бил национален, играл е на Балканята. Другото, което е играл е в Европа, какъв проблема? Някога бе, моето момче, тук е ключа за всичко. Бил е, преди 100 години. Ако сега му се случи нещо на тая възраст, може наистина да има много тежки последици. Нали разбираш, че ако стане нещо, какво да го правя? Ще го храня с сламка, като му избие някой неандерталец зъбите. Гледай го. Какво се килиш, бе? Ей, добре, бе, ти говориш пълни абсурди. Макар са абсурди, много добре знаеш, че е така. Маринка, виж са. Значи аз това нещо цялото съм го направил именно точно защото мисля за него и знам какво иска. Ма точно ако мислиш за него нямаше да го направиш, нямаше да го пратиш там. Напротив, точно заради това му го казах. Защото го наблюдавам откакто живеем при вас, че баща ми е някакси по-смачкан от преди. По-нещастен е, по-стар е и Бог са му липсва. А и това ще го подмлади. Да, естествено, точно това му трябва да живне. Пък и вярвам, че ще победи. И защо пък не да отиде малко да стане по-жив, да стане малко по-щастлив. В гипс в корито. Мария, говориш пълни глупости. Като я познавам кафеинат, по-скоро тя ще го вкара в гипс в корито, само и само да не отиде. Мария, виж сега. Ако тия всичките неща е тук ми ги наговори, си му казала и на него, голяма грешка. Най-гадното нещо за един мъж е жената, която обича, да не вярва в него и да очаква да се провали. Така ли? Явно добре го познаваш това чувство. И кафето ти не струва. Хубав ден. И на теб. Гледай го как извърта нещата, бе. Накрая аз да излезна лошата. Не на мене тия. Браво! Браво! Си още тук? Тук съм, даже много ми хареса. Супер! Мислех, че Ренката пляска вместо теб. Не. Много ми хареса, даже мислех си, че съм единственият луд човек, който е гледал. Съм филма, нали? Филма Дамата с Соксхолм, от Соксхолм, извинявай. Аз мятам, че само аз го гледам този филм и си го харесвам. А като чух репликите, и ти ги знаеш по-добре от мен, сигурно не знам, но това ме впечатли страшно много. Много се радвам, че му хареса. Много се притеснявам, защото повечето мъже биха си тръгнали при такава изненада. Но всичко мина добре и сега съм много щастлива от това. Преди това се занимавах между другото с куклен театър. Работих за кратко в един частен куклен театър и беше много яко. Обикаляхме и страната, в чужбина и супер преживяване, като цяло сами останало страст. Супер, много интересно, много. Обаче, щом ти е харесало, ето това искам ти го дам като едно подаръче, защото съм убедена, че нямаш това в колекцията си. Е така, да се сеща за мен понякога. Наистина нямам, точно с очи. Да. Много ти благодаря за всичко. Нищо. Радвам се, че ти е харесало. Извинявай, че толкова нищо. Време днес така ми отдели. Чувам, че и телефонът ти постоянно звъни, сигурно те търсят от клуба. Имам много задачи, да, наистина, но ми беше много приятно. Истински. На мен също. Приятно. Добре. Беше ми приятно. Се видиме пак. С удоволствие ще се радвам пак да се видиме. Беше ми приятно. Добре. Чао. Чао. Диляна? Диляна? Да. Чаочето. То толкова много ти отива, че аз забравих, че е мое. Абе, не знам ако ме видят с него вече, не знам дали отива, но... Не, страхотно ти. Виж сега. Имаш ли работа? Не, свободна съм. Хрумна ми нещо. Сега аз имам работа в клуба малко. Искаш ли да дойш с мен?
Аз съм окей, съм обаче наистина не искам да притеснявам. Не, мисъл... виж, не ме притесняваш. Да, ще остава за Моничко самичка, но там има хора, има персонал, там има някакво движение, ще седнеш за малко на бара. Убих ти целият ден нещо. Така. Виж, искам да... Как да ти кажа? Да ти кажа, че не има да ме притесняваш, но просто заповядай. Добре. Изцяло разчитам, че не съм натрапник супер, тази вечер. Тръгваме. Добре. Окей, okay, хайде тогава. I knew the pathway like the back of my hand. I felt the earth beneath my feet. Sat by the river and it made me complete. Oh, simple thing, where have you gone? I'm getting old and I need something. Ай, от скъпото? Сложи ги ти у хладилника, си студат и заради студените бири. Има ли студени? Има. Ай, ще ми боли съм взел, всичко. Няма как, ай, Дани, идвай, черпало има. Айде на черпалото, айде на черпалото. Мисля, има страхотен ден работен. Нека да не има. Я? Само да ми стане... Първо, искам да... Ще боли ли за да ме случите за една секунда? Стол, ще му учи. Ана сега е там, че ти перна ни шамар. На Кети специални благодарности, че момчето се довери на нас, колата доволен е всичко както трябва, на късмет да ни върви. Дай Боже! Второ, това Лазар искам да ви кажа, тя Стефания като ми каза, аз бях доста скептично настроен, но момчето наистина прави усилие да влезе в правия път. Прав на път на момчето. Е, стига да дадем шанс, 7... Дани! Не, няма това да му дам шанс така лесно. Поне 7 години тренира да няма никакъв гаф, за да му... Добре, айде оставяте тези неща на страна, да дигаме здраве за старта на стария бизнес. Не, между другото, много се вълнувам и много се радвам, но всичко по вода да върви. Той път имам странното чувство, че нещата се резат доста добре и ще потръгнат, пък дай Боже и съдружник да стана. Ти сега, Митко, така като си почнал в сервиз, ще ми звъниш като има някоя хубава кола, нали? Малко да покарам, защото аз искам да повоза Ани. Разбираш, то не е за мене. За Ани е. Защото ние не сме излизали от София. Ще ти издам ограничителна заповед на 4 км около сервиза да не си препарвам. Като това какво направи на Боби, какви проблеми? Ти знаеш какво направи? Какво съм направил? Да не говоря, проблеми от кой да започна? Кажи ми от кой да започна. От номер 100 или от едно да почна? Ама да не би случайно аз да съм виновен? Да, ти не си виновен. Аз съм виновен за всичко. Аз в колата не съм бил, бе. А къде беше, бе? Къв той не познава? Кой за колата? Знаеш колко някой ме звънят? Моля ти се. Смотан, кола. Не, мен ми е интересно, защо вие постоянно гледате на мене, като на някакъв човек, който... Аз имам свидетелство за управление на МПС. Имаш свидетелство, ама друго. Разбирате ли? Значи, щом са ми го дали, значи може би имам някакъв опит. Непознат номер и то по това време. Малко ми е странна тая работа. Ти си сигнал да ти дават. Какво значи, бе, Дани? Какво значи съм свикнал да ми дава? Така се представя, колата, като я спечелихме на мен, даде ли ми някой да я карам, бе? И друж. Даде ли ми някой да я карам? Нали беше на всички? Ай, мокко е, бе. Има ли проблема ли това? Какво става? Нищо. Кажи, какво става? Това не ми се говори сега. Абе, че не, нищо ми е ясно, но явно сега не му се говори. Тък му се зарадвам и така на сервиза и след се намери някой мързал кеф. Чучета, какво правите? Тия 50 лева, какво му важни си в момента? Ти къде ти в работното място? До там долу на туалетната отивам за малко. Знаеш що, моля те, искам на входа да стоиш. Също много те отваря това фишове, така... Придава допълнителна мъжественост на чорапите ти, хормоните, всяка става повече. Добре, виж, важно в момента ти какво правиш, аз мога да си правя какво си искам. Чезам, чезам, ебе. Ходи си на там и си върши задачите. Здравей, сега, ето. Ето това ти е задачата. Саша е хванал много шарено пиленце на мочуролика. Ето, добър ден. Това е гледката. Добър ден, Саше. Картинката. Как сте? Здравейте. Приказано добре. Добре, имате ли презервативи? Заредил съм. Да знам, защото да ги осигуря. Така. Познавате се, това са моите барвани. Вчера се видяхме с те. Те това правят само, нали, но са много добри иначе. Много ръчета на тях. Саши, когато става, палиш ни? Хвала добро ви, защото настроение. Не сте добри. Ама защо е в добро настроение, а? Искам сега да спрем с глупости. Поговорим малко за бонуси. Филипополис, ще раздават бонуси днес. Е, това искат. Вземи за мен. Искат пари. Добре.
секси пари. Нищо повече. Така. Сега, искам да направиш един коктейл. Искаш ли един коктейл? Добре. Един коктейл от твоите. Много добър. И да й правите малко компания. Защото има една задача да свърша. Компанията... Значи, да, коктейлчета малко се... Искам да се чувства няма добре. Какво? Чуйте ме, не ме прекъсвате. Да се чувства добре. Ако не се чувства добре, ще ви... Бонусите ще станат... Добре, Саше. Не се притеснявай. Искам едно такова шалче. Коктейлче, върши си работа. За мене. Спокойно. Okay. Може ли, Саше? Едно такова шалче като твоето. После. Трябва да ходим да оправим колата на тоя Наско, малкия. Затова ли ме смъкна долу, бе? Затова те смъкна. Имам си друга работа в кухнята, казвай кой. Абе, няма работа в кухнята. Момчето му се е прецакала колата посредата, но нищо е така е спряла да върви, разбираш ли? Докарал я с репатрак до сервиза, показа се, че баща му е приятел с моя баща. Е така ми е станала главата, айде, аре да ходим да оправим. Приятели, вие се оправите. Мен не ме бърка. Аз съм да правя чушки, имам буркани, затварям. Не ме занимай. Ти я прави тази кола, бе? Слушай, аз не работя повече при тебе. Как така не работиш повече при мен? А вие с баща ти не са ли чувати, бе? Бащата ми звъня, кара ми се, викам ти да съм ти си на бе, мани го, баща ми е бил нервен. Няма такива мани, аз съм принципен човек. На това момче, аз колата, като влезе в сервиза, беше, да не кажа дроп. Тая кола е излезнала повече от чисто нова. Аз съм направил всичко. Компютъра съм закачил, двигателя, нито една грешка. Ама аз съм дал изправ... Не ме интересува, баща ти ме уволнил. Той е поех баща му да ми звъни по телефона да ми каже, че съм уволнен. По-унижен не съм се чувствал. Как да споделя на другите? Същия ден черпя бомбони, след това ме уволнили. Докато не си си отношенията с баща ти, мен не ме закачате. Аз не съм ви маймуна да ме подхвърля ти и ми дойди. Сервиза е мой. Ама мани го баща ти, дойди към мани го. Ма сервиза е мой, бе, човек. Не ме интересува. Ако той дава парите, прави се. Айде, че ми загоряха чушките. Е, това вече е безумно. Как така ще уволнява хора зад гърба ми? Ако ще е така да си взима тъпия сервиз, ще си се връщам по-старому. Изчисляваш ти как да стреляш според вятъра, силата на вятъра, мястото на къде се намираш и така нататък. Има си много фактор. Нищо. И как нищо? Не, нищо, какво трябва да стане? Нищо не е станало. Добре, не, какво ми е кой? Ще оправиш. Кажи ми просто. Не, никога няма да казва. Оставете го, сега като иска да казва. Стига сте сад. Кога искаш да се кажа сега? Какво стана? Уволнили ме, такова стана? Спри се малко. Нещо друго искаш ли? Детайли? Така, как? Каза ли това? Не, баща му. Ради казай, бе. Тие цялото семейство не стават. Ни той, ни баща му. Аз съм сигурен, че и бабин не стана ти. Ама чакай малко. Баща му изобщо има ли право да ти уволнява? Стефания, Стефания. Баща му човека с парите, не Лазар. Кот каже баща му, ако каже утре в сервиза и стриптизорки ще има. Окей, добре. Каква е причината да ти уволни? Ми нищо, окей, ти нали ми дали на момче колата да правим? И какво знам? Еми нищо, аз му дадах изправна кола, че посък му софтуер, ама нещо се е прецакал, цялата кола свети, двигател е забил, имал някакъв нещо пукнато вътре в двигателя, не знам. Аз съм му дал колата как трябва, той се оплакал и само уволниха. Е, какво тогава? Ще говоря с него. Не, бе, Кейти, да кажа, че не смисъл да те върна. С кой ще говориш, бе, Кейти? Това не ти е в училище, отидеш, се извиняваш, че се закъснява за час. А ти какво се обаждаш сега? Ма какво да не се обаждам заради то твое, защото ти го докара заради това в момента? Стига, бе, Стефания, какво ти е виновно момичето? Много съм учен. И така един от най-добрите майсторски, които съм работил, аз съм работил с много. Сега по някакъв път и не правим грешки, има случая, нещо не ми свързват нещата. Какво е виновна Кейт? Факт е, че ти в момента... Що е нападаш? Защо ти в момента не се работа тогава? Защо? Ами не е заради Кейт. Защото дойде клиент, откъде дойде клиента, от нея дойде клиента, нали така? Ама чакай малко, той брат ли, какъв е, че тя да знае за какво става въпрос? Но знаеш какво. Тя искала да помогне с това. Ами да, защото я нападаш. Защото ни отърва, да. Защото ни отърва. Де да нападаш, моля се с теб. Стига се, моля. А, да няма нападам. Сега пък ме защитаваш, така ли? Никой не защитавам, бе. Ти, бе, какво ти става, бе? Сега смееш ли се караш? С никой не искам се карам, стои има, че ме е издервено. Няма ли да спреш за малко? Не искам да се карам повече с теб. Не искам дошла да се карам с тебе. Просто ме притеснява, че може да ти се случи нещо лошо. Та тема е приключихме. Точка. Виж какво, Божидаре. Спри за малко. Дошла съм тук да ти се извиня. И не мога, обаче ти не искаш изобщо да ме чуеш. Ти така ли ми се извиняваш, като крещиш? Не, искам просто да ме чуеш. Притеснявам се за тебе и за това е всичко. Изобщо не смятам, че
Просто мисля, че казах някакви глупости, които изобщо не ги мисля. Не смятам, че си негоден и ако беше такъв, нямаше въз тебе. Разбрали ме? Това никога няма го признае на Сен, но той ме накара да се замисля, че съм обидила Божо. Просто се притеснявам да не ти се случи нещо. Извинявай, че реагирах така. Нищо няма ми се случи. Ето, четах в интернет и намерих едни витамини, много подходящи преди спортно занимание. По цялото организъм. Ти сигурна си, че това са витамини? Какво ми носиш? Да, сигурна съм. И ако искаш да знаеш, окей, ходи, мога да си взема отпуск, но няма да дойда да гледам там как те чупат зъбите и те бият. Разбрали ме? Аз няма да ти дам да дойдеш да гледаш. Жена в залата не е добро. Какво ти мислиш? Добре, пи витамините и... Няма, приключвам и ти вечера. Донесла ми витамини. Толко ставаш само с витамини. Но приятно ми е, че не ме мисли за старец и се тревожи за мен. Дай, последната топка! Аре, миличко, дай, бебче! Концентрирай се, само се концентрирай! Хубаво, хубаво, дай, молете, молете! Последната! Ей, браво, Елшил! Беги, беги! Не, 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 не! Обаче, обаче, признай, че ако не беше тя, ти за нищо не ставаш. Не може да играеш билят. Само една топка, карай тя поне последната. Не, играта! Ти беше много добра. Браво, ево! Ти спаси играта. Не, Джори на мен гръб, избута играта. Трябва ти се оплаче, там къде се намерил, идва и ни пие на пилярд. Абе, вие какво правите? Благодаря. Хора. Извете. Саша, отдръж тази топка. Какво правите, бе? Играм билярд. А, мислях, че няма да го кажа. А може да смея да свърши. На работа, бе, хора. И може да смея да свърши. Така ли се бъл? Искам и аз така да работя тук. Аз съм казах виновна. Да забавлен. Ма не им се карай. Аз съм виновна. Просто реших, че много ми се играе. Джули беше свършила смяната и ги помолих. Вижте, ти не ни казвай да и да обръщаме внимание. Да... Има дисциплина някаква, която... Знам, извинявай. Трябва да се нарушава. Извинявай. Която се нарушава. А по принцип има дисциплина. И сега ще наруши по следния начин. Ама не им се карай на тях. Добре. Аз искам да почерпя за победата. Добре. Моля нарушаваме те. Още един път. Искам, гледам, шотове пиете. Аре, още един, от мен. Не, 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 от мен, едва ни ме ви. Колкото повече гледам, толкова повече ми харесва. Изобщо не мога да се разсърда какво ти ще да стане. Оп! Айде, бъде да не изпусне пък той. Айде, вземай шото. Айде, чакай. Саше, супер. Саше, Филипополис. Айде, здраве. Здраве. Айде, здраве. Здраве. Здраве, живи, здраве. О! Да не кажа, че съм лош. Всички, всички да си вършат работа. Супер, ти тя кушава от това. Жуля, вземи ги сега и ги измиш тия чаши. Аз съм тия работа. От цялата работа се надявам да излезе нещо стойностно и истинско между Сашо и Диляна, а не само обмен на чорапи. Ти добре си изкара, какво? Да, супер беш. Обаче, извинявай, че така развалих дисциплината, не, барманите, въобще... Не, не ми се сърди, моля те. Не, беше много приятно, изобщо... Обаче, знаеш ли, че... Лерето, станало вече. А ние излезахме на едно кафе сутринта. Нищото вярва и на мен мина така време. Много бързо мина времето. Аз дойдох тук за малко, като на трапница цял ден. Не, знаеш какво? Искам даже... Нямам нищо против още да ми се натрапиш, още малко. Стефи, много бях ядосан, разбери. Да бе, видяхме всички колко беше ядосан. Много добре знаеш. Не мога познаваш вчера, че като се изнервя, падам пердето и откачам. Еми хубаво, ще се съобразяваш с мене. Добре, като съм изнервен, как да се съобразявам? Аз дори не мога... Как се съобразяваш? Ама, мога да се съобразяваш с Кейти, ама с мен не можеш, нали? Ще нападам. Не, супер виж... Супер смешно беше от твоя страна, честно. Кое е смешно? Ма тя искаш само да помогне. Ти си права, знаеш, но тя е по-малка. Дай сега да толерираме по-малките, така ли? Ти с мен ли си, бе? С тебе съм, с кой да съм. Стига така говори глупости. Не е хубаво да се прескача. И как да вляза? Но както си искаш, влизай! Казвам ти, че на теб се държа. Просто знаеш, че е малка там и така. Не ги разбира неща. Тя искала да помогне само. Добре, хубаво. Нека да помага. Да ти помага и за други работи, ако може.
Ей, мъжите са страшно дебелокожи. Аз от нерви няма мога да спа цяла нощ, а той ще се въртне и спокойно ще заспи на другия край. Да, ама не е познал. И какво ще правиш сега? Ще спиш ли? И какво да правя повече? Ами, например, да ми се извиниш. Добре, страшно много те обичам и се извинявам, може би наистина не съм бил прав. Извинявай наистина. Не е достатъчно. И какво повече да направиш? Какво повече да направиш? Да не го беше казал, бе? Ще си мериш приказките. Добре, значи не мога да върна времето. Какво да направя? Извинявам се. Ми не мога да върнеш времето, да. Ще внимавам. Просто колкото ми е тежък ден, сега ми го правиш още по-тежък. О, чай нощта ще е тежка. Лека нощ. И какво сега така ще му оставиш? Ма как като оставя, бе? Бръщай се на другия край и заспивай. С тези фасони... И не ми дърпай от дялото. Ти си го засмукала. Сега да се и разболея. Yeah, I'm a man on the edge, don't wanna push me. You better check where you step, don't wanna cross me. No, no. Апартамента не е мой и че трябва да го напусна. Ама според мен заслужаваш някоя по-добра от мен. Една кола не може да направи, ама щупи една кола. Първо ти не знаеш дали той я е щупил. А кой? Аз ли я е щупил? Ти също не се промениш.